Сме това днешното видео ще снимаме на eFootball. Както знаете, това е футболна игра. Ако искате повече футболни игри, пишете вдолу в коментарите и да не забравяйте да се абонирате. Да започваме. Ще играя един нормален матч или кариера. Да, ще игра в турската лига, защото тя е любимата лига. Аз съм вече нов потребител в YouTube. Последвайте ме. Имам желание да качвам, така че може да ми оставите един добър коментар. Може да ми пишете какъв отбор да играя. Аз ще снимам и на PlayStation, каквото искате. Minecraft ще имам. Само трябва да се инсталира това. Може и да снимам и лайфове да пускам, и на реакции да реагирам. Ще е яко е. Малко зарежда, не знам защо толкова се бави. Вече чакам от минута. Какво става? Ако кашлям. Да започваме. Чакайте да го спра това. Ще изиграем един матч. И то срещу Борнемунд. Яко. Все пак играем на Legends, so сме добри. Не сме някакви аматьори. Извинете, че ако кашлям, просто съм малко болен. Започваме матча. Сега подаване малко. Ще изострим атаката. Зиелински. Пас към Александър Арнолд. Той не успя да овладее топката. Хименес. Губим топката. Много добра игра. Тези първи минути. Атака ми правят. Не. Това е опасно. И гол. Гол за Борнемунд. Хубав гол. Нямаше какво да направя. Просто красив гол беше. Трябва да се върнем все пак. Няма как да го губим този матч. Започваме лошо. И те. Мале, какъв пас. Няма да стигне. Ензо Фернандес. Зиелински с топката сега напредва.
О, взета му е топката. Не е толкова добър, Зелински. Просто няма с кой да го замена. Жълт картон сега за моя играч. Жалко. Центриране. И града! Гол! Втори гол. Борнемут отвояват аванса си. Сега да направим някаква атака. Ако може да е голова. Александър Арнолд. Кайседо. Опасна атака, но тя не води до нищо. Опасно. Това по време е жалко, защото не направихме буквално нищо. Те ни натиснаха. Само да не допускаме трети гол. Сега атака. Борнемут с 3-0. За Борнемут. Няма какво да направим. Тежък матч. Но с такива футболисти, аз буквално имам много добри футболисти. Не знам как не правя нищо, ама това е футбола. 2 минути са добавени. Андрю Робертсон сега напредва. Какво ще направи наказателно поле? Андрю Робертсон губи топката. 3-0 за Борнемут в първото по време. И Борнемут играха по-добре за тези 45 минути. Дано да се представим по-добре второто по време, но не знам. Атака сега за Борнемут. Хименес. Андрю Робертсон. Шнайдер. Какво ще направи сега Шнайдер? Райан клюва този пас. Трудно играем в тези минути. Няма какво да направим. Просто много по-добър отбор от нас. Но трябва да направим нещо. Все пак с такива футболисти. И... пропуск. Пропуск сега. Изкарахме късмет в тази ситуация. Тросард, Шнайдер. В много лек пас. Много лек. Какво ще правим? Не знам. Давайте, момчета, можем. Давай, ще стигне. Търс сега за Борнемут. Добри пасове. Преса, давайте, момчета. Да пресираме с 2-3. Да вземем в съперникото половина. Добре. Спасихме се някакси. Но хващаме атака. И то потенциално за гол. Всички напред е тактиката. Трябва да вкараме. Трябва. Поне един гол. И
Гол! Сега връщаме. Давайте. Още 2 гола ни трябват. Браво, Арсенал! Оф. Трябва да вкараме още 2 гола. Но пак, добре, вкарахме 1 гол. За мен е добър матч, щом вкарахме. Аз не вкарам много често, ама трябва да го... Града сега няма гол. Късмет, пак. Трябва да вкараме още един. Още един поне. Спряха ни. Давайте, момчета, можем. Сега атака за Борнем от една от последните атаки в матча. Ох, за малко да станем черен картон. 2 минути добавено време. Последна атака ще захванем. То няма да е хубава. Няма да е добра атака. Ще загубим този матч, но с колко? С 3-1 или с 4-1? С 3-1 губим матча. Това беше за днескашния клип. Абонирайте се и пишете вдолу в коментарите какво да играя.